Добре, Боби, аз да държа бащата или риба ли да лува? Морския риболов може да започне сега, готови сме. Борис, чакай, имам изненада за теб. Една монстър въдица. Снимай кепа и ги почвай. Много си бърз. Ама те май са по-бързи от тебе, а? Ще трябва да ги ловим с въдица. Каква платичка, бе, лапина? Ние ще си хванем още. Иди му подари. Което искаш, ние така или иначе хванем от всичко по много. Айде. Той ще си сипе вода, те си имат вода. Общи една падна, две паднаха. Нищо. Три. Остави ги, Боби, ние ще си хванеме други. Остави го, ние ще си хванеме Боби, други. Боби, ти имаш ли собствена въдица? Дай им ги, тати, ние сега ще хванеме още. Айде, ла да вържем и твоята въдица. Дойде прототипа на първата Twitch Fishing въдица. С макара Twitch Fishing направили сме я така за деца, че да е максимално ефтина и да има максимално много неща. Разби има шанса да ловиш с първата Twitch Fishing въдица. Ти, Боби, при мамките ли искаш да видиш? Тая страна е с щука, от тази с пастърва. Въдицата е синя с бяло, както и логото. А аз съм горд с дизайн. Monster Fishing. С штука, воблер и сом. Най-накрая. twitchfishing.com. Тие трябва да видим как се работи с тях. Виж как се натиска. Виж? Да. Сигурно блокното минава през тях. Виж? Хоп, натиска си и се хваща. Ще пробваме на пувки сомове на Герман. Искаш ли като се приберем? Да. Много видове силикони рачета. Рачета за костури. Тук има и мухи, стримери. Някакви видове блесни. Конче, глава на морско конче, не знам. Айде да ти я сглабям и да ловиш нея. Искаш ли? Да, направо ми я сглабя и нямам търпение да си лува попчета. Да, искам много платички. Ще я пробваме и на дъно. Искаш ли? Да. Браво. Какво хвана, бе? Сафрит? Браво, бе, Боби, сафтето на Twitch Fishing с въдицата. Сафрит ли хвана? Я да го видим. Верно? Ай, стига, бе. Айде, стига, бе. Верно ли, бе, тати? Мама, дръж. Браво, бе, сефтето на Twitch Fishing въдицата, сафрит, първата ти рибка. Чакай да спре да убира конеца и след това затваря. Затваря, бързо, плани и чакаш. Чакаш. Чакаш, сър, чакаш. Вадиш ли, Боби? Браво, бе, какво хвана? Ей, браво. Супер попачи, браво. Първият ти поп да, с новата въдица. Да, сега му... И сега ще опитам да махна куката, ако някой не държи въдицата. Боби, какво хвана майка ти? Да, като мене! Сафрит ли? Да! Браво! Откачи му куката! А, майка ти е да си го откачи, тя си го е хванала. Не, аз мога да го откача. Боби, каква е тая риба? Не знам, това си я хванах, бързо да му откача и куката, защото чакай, няма откача. Чакай, ти си хванал някаква... Царя на сафрините! Не е сафрит това. А какво? Някаква рядка риба, за първи път я виждам. Пишете в коментарите каква е тая риба. С точка. Е, там. Къде? Там. Къде, бе? Тие са малки, остави ги. Ти дъбни големите. И какво, че са малки? Няма да ти ударят на тебе. Ще закачиш там. Хайде, идвай бързо. Хайде, вади, бе. Вади. Още една рядка. Браво. Ей, кога се напълни с тия риби тук? Същата, да. Виж колко голяма оставим. Виждаш ли? Да. Браво, тати, още една така рядка риба. Пишете долу в коментарите какви са тия риби, за първи път виждам такива в Черно море. Боби, тази ще я върнем, чули? Да. Да не умре като другата. Да се развъдят, дърпат. А, да, тя другата се съживява. Хоп! Ей, тая избяга. Бързо, докато има още. Връщай ги тия. Живи са. Не, тия, само едното сафритче е живо. Другите са умрели, другите може да ги дадеш на човек. Моето е с силикон, али не е на стръв. Да, въртиш и притупваш с върха. Да, са умрен. Ето това е черно попче. Я дай да видя. Къде е? Падна ми шишето. Къде си паднал? Я дай го видя. Ей, черно, верно. Ей, гледай какво черно попче. Пускай го. Бързо. Ей, много красиво, бе, тат. Ей, такова, май не сме хващали. Откачи. Майка ти хвана най-много риби. Откачи. Искам да го пусна. Тук в шишето искам да. Слънцето залаза. Ай. Имаме малко време. Не, тук му сега почва рибола. Да. Ще проверя. Ей, как ме удари и не иска да се схване, бе. Тати, черното попче живи още. Да, я виж, че майка ти хвана. Я да видим какво хвана. Едно да е попче. Хвана ли? Ей, пак от тази рядката риба. Я да видим. Аз надявам да е попче. Леле.
Ма тая е по-хубава от топчевата, това е много рядка риба. Друг път виждал ли си така? Да, но може ли да оцеле? Не. Е, можеш ли? Не, не можеш. Виж какви зъби имам. Пипни. Пипни спокойно. Виж и долните. Много интересна риба. Хайде, пускай. И виж отгоре какви шипове има, като костур. Ей, сега стана страшно. Май! Гледай аз какво хванах, тати, гледай са. Гледай. А, откачи се, бе. Тъйко му това ми поведе, ще я го засека. Да ме повози малко, да взима аванс. Идя ли тати, ще я хвана цяло лодка. Виж колко е хубаво. Връщи. Не, всички са сребърни риби, сложиш ли ги в шише са чао. Защо са чао? Еми, защото са много крехки и веднага умират. Майка ти ги сцепи са фридите. Ама аз искам да ги Тепим попчетата. То не е какво ти искаш, то е какво ти има. Ти ела, лови и са фриди, ти нищо не ловиш. Метни за попче, служи по-туа с черви и ще хванеш попче. Ааа, по-туа с тялата. Ела, да ми сложиш чай. Нещо ми е изяло опашката. Да, ей, то е нощен са фрид. Да. Искам да го видя. Те хората на са фридите най-много се кефат, бе, тати. Те са най-редки. И най-вкус. Ти страшно се в те си направи на въдицата. Айде, хвърли. Ако изям ли? Да, суров. Не ли се? Не бе, хвърли го. А, сега ги почваме. Починах и аз, а? Първия сафрит. Сега ще ви вържи и навътре. Дайте ми черния плик, за да сложа ново. Спокойно. Няма да те заболи. Гледай на другата страна. Гледай на другата страна. Готов ли си? Па! Остана ти пръста. Па! Стой да не щупиш въдицата. Дай. Давай. Не е хлъвно. Хлъвно го ти е попче и те е забило някъде. Хвърляй път. Ти е избягал. Точно така. По-напред. Не. Хлъвна ми! Давай. Хвана колегата. Хлъвна ти ема го изпусна. Не знам, тук има ли такива врани? Врана тук не съм срамата, преди да направя това. Аз това ти викам, дали са били лилави? А, не бе, тя, аз врана знам какво е. Тя жената фана преди 10 години тук, още на старото пристанище. Фана е такива и тия гледаха като такова, аз си метнах. Включи се аванса, стана страшно. Повече от 10 години. Е, тогава е, тогава. Тук имаше един хазаен, където вика на 60 години съм вика, така риба не съм вика. Да, те и те тук и по магазините гледаха вече цирк. Никой не знаеше какво. На стария кей още. Пържена риба. Искам пържена риба. Ти ли видя първи кървавата луна? Да. Ще кълве ли рибата на нея? Да, май. Какво ще излезне? Някакви големи хищници, сигурно. Може би кит, който ще захлупи света. Да бе, да. Добре, много си хитър. Айде утре ще видим какво ще излезе сутринта, ще пробвам. Да. Ставахме ли 5 преди първата аларма? Ставам 5 преди първата аларма. Подвеждам синоптика, прогноза и да аларма. Взема кафе. А? Без кафе ли? Да, да се гледам. Без лакче. Ти пречи ти. Ти ще го държиш, ще го пиреш. Защо много ще го пречи? Прав си и ти. Не си пали шишето. Ама ако ловим за всеки случай една малка риба, ам ще я пусна тук в шишето. Ясно? Ясно, чакай първо да изпием, да изпиеш водата и тогава. Добро утро, пичери, днес ще ловим платерин. Или поне ще се опитаме да ловим платерин. Ела е тук, Боби, виж, няма никой на плажа. Ела. Сега като дръне звънчето, засичаш, ясно? Сега чакаме. Чули звънчето вече, два пъти удари. Като скараме, че се е махнал и взяло ние стръпка. Мислиш ли? Да, мисляла. Хванахме първата риба. Аз се чудах какво ни кълве, а то било сафрит. Значи е фул със сафрит. Тати трябва да си вземе спининга тук. Що ми избива сафрит и по плажа рано сутрин, а ние си мислиме, че е платерина, а тати? Да. А то ни удря сафридок. Махни ме куката.
Сега ще му махна и ще ги степа, я ешкъв хубав сафрит. Махни. Давай засичай, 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 давай засичай, върти, върти. Има ли риба? Това май пак сафриди ни атакува. Хубав с сафриди. Май няма нищо. Има. Няма, няма. Абе, какво става, бе, тати? Само сафриди днес. Няма ги платерини. Да ловим платерини, плажа завря хора от сафрид. Сега, ако си бях взел лайта, е тук, ще я ги спукам. Всичко ври от сафрид. Правят страшни джуруми, като в Гърция. Има ли нещо на твоето? А? И ти ли хвана? И ти хвана сафридче. Браво, бе, тати. Е, ти не искаш сафриди, ама сафриди има. Това какво ти искаш? Леле, беше тук това сафриди. Хора, влизам навътре и ги пробвам с Данчо. Е там, а не, това е дете. Тък му си мислих, че взривява там, а не. Тък му взех въдицата и свърши джурума. Иначе щех да ги не дъра жестоко. Жалко. Нищо мога да е останал някой. А, Боби. Втори кеп ще купиш, а стойка? Е, супер, и една така, идеално. Да, ама тази този кеп е не защото си няма дръжка. Има, ще я оправим. Браво. Ето най-големия дето го намери. Да, ето този, този и този. Ти хвана най-големия, бе, тати, гледай къв е червен. Можеш ли да плуваш? Да. Давай. Айде, преплувай го на ширина. Давай. Какво си видял? Медуза! Голяма ли беше? Ей, такава. А, бебе, ще хванем и по-големи. Здрасти! Него ще можеш ли да го постриеш? Здрасти, колеги! Какво трябва да хванем, Боби? Виж го. Ето такъв голям скорпит. Виждеш ли колко е опасен и страшен? Групе. Ела насам ще хванем. А, Боби, ще направим ли такова езеро и в Герман? Да, ние имаме. От Герман, на Диола. А, е, ние имаме много такива. Е, уникалният кой понт, който съм виждал аз. Лично за мен това е страшен кеф. И растителност, и въобще много е барна. Това ми е най-якото впечатление от целия замък. Знаеме кеф и това. Трябваше да взема детската въдица тук да... Да ковна 2-3 в бързината. Е, това е от другата страна на езерото. Ишкия като никой не ги закача, колко са спокойни. А нашите на Герман нон-стоп ги тероризират. Няма само ти да хапеш рибите, сега и тебе ще те нахапат. Аз ще направя такова фиш спа с пираните, дето съм ги поръчал. Още по-надолу, да, а така. Как е, бе, Борис? Гаделичкът ли те? Давай. Искам една такава риба. Тия не се продават. Там. Пише цена, за да си топнеш краката, не за рибите. Не се продават. Давай, питай баткото, питай баткото. Питай го. Я ти го питах. Ама какво аз го питах? Той каза, че не се. Ма не ги продава, бе, тати. Като ти казвам, че не ги продава, не ги продава. Лошев, няма да забележите толкова много. И без това ние ще вземем една, ще се бележи, ако вземем всичките, обаче ако вземем една, няма. Ама ще го уволнат. И как може да забележи? Ими е така, ще забележи, ще види на камерите, че взима една и ще го уволнат заради нас. Ими така, защото тия са за ползване, не за продаване. Ще купим. Ще си направи спа с новите пирани. Взел съм червено коремчести пирани от най-страшните и ще направим едно спа. Живеш. Първото хвърляне ли хвана, бе, тати? Най-накрая. Ей, това има жълта черта. Има малко жълто. Да, сега можете вземи... Оби, майка ти ги сцепи. Ела да видиш какво хванах. Клъбна ли ти? И ти ли хвана? Я виж аз какво хванах. Топ попач. На силикон. Голям попак на силикон хванах. Хищен! Да, хищен попак. Опа! А ти какво хвана? Лапина? Да, лапина. Дай да не се
да не се оплетем. Трябва да им купим по-огромна тупа тати снеж. Браво, ей, ти хвана куче. Хайде, бъди. Рядък вид лопина. Рядка ли е? 100%. Да, много рядка. Да, за първи път я хващаш. Да. И да бъдеш стръв. И да хванеш това копче. Ей, Боби, разцепихме ги, бе. Браво, гол след гол. Днеска им е ден. Сменяме микроуръмчето, че микроуръмчето ми го изяде. Аз съм на 4 риби, малкия ги спука. Хвана 40. Обаче на стръв. А ние нали се бориме за... Ей! Браво, бе, греда. Взел съм си само джиглавите. Ще лова с каквото имам. Е, тук имам едно микроуръмче. Ще го сложа него. На 3-5 грама глава и ще пробвам за някакви други риби. За съжаление не ловиме вечерта, когато трябва да се лови, но пак се хваща, някой е попче, някой е сафрит, дори и през деня, така че опитвайте. 4 с един червей и вече ти изядоха червей. Ето медуза! Ела да видиш кола медуза хвана. Целият си мокър, я да видя. Бързо връщай я докато е жива, я дай да я стия. Това е много рядка медуза, хора. Връщай и гледай, няма пипнеш, че ще изгори. Чули? Направо ще мръкна. Верно, виж, те се разхождат необезпокоявани. Дали има друга да някак? Да намерим някой. Я виж тая как си ходи на свобода. Е, там има още по-голяма. Да, и те си към църквата, виж. Ето ги малките пиленца, видя ли? На джинк. Ето тела. Големия петел, его е там. Виж той как си ги пази с малките джинки. Видя ли? Ама, къде са маркирани? Те не са маркирани. Виж, имат си бебенца. Виж ли? Его, виж мъжки идва да пази, сега ще клубни. Силно ме впечатли Румен спасителя на плажа, който на 70 години прави набирания, кофички и все такива неща, които аз въобще не мога да си представя да правя. Само като ме видя, че съм правя по 5 набирания, едвам на петото даже не се и брои. Но викай към момче, вика, изпуснал си се, вика, умираш, викам да пачкаме компютър, няма как. Човека на 20 години плува 2 км, тича от 2 км. На 30 години е правил също, на 40 е правил също и на 70 години пак тича 2 км тука по градина и пак плува 2 км. Не е истина това, наистина силно е такъв човек може да ме мотивира, а не някакви да по 20 години, които да ми казват как да отслабна. На 20 години няма как да ми кажеш как да отслабна, ти, защото метаболизма ти работи на 100%, ти да искаш не мога да не дебелееш, пък амо ли да даваш съвети. Станеш на 40-50 и стумбиш кембето, защото повечето стават такива и тогава вече може да дадеш някакъв съвет, а иначе на по 20 години, които на 30-40 стават след това топани, няма как. Много интересни истории разказва този човек, но ме впечатли физическата му форма. До края на сезона каза, че прави по 25 набирания. Днешната младеж вика, или вика са на компютрите, или са се наркоманизирали, вика не мога да направят едно набиране и дори и младите спасители не могат да му смогнат на темпото. Интересна личност. Се надяваме, че следващите няколко дни ще ми разкаже историята пред камера, ще ви го разкаже на вас. Има гнездо на лястовици, хора, в туалетната и лястовиците влизат и излизат. Има две врати, тръгвам да влизам в туалетната и излита някаква лястовица. Ето, видяхте ли? Тя си чака, е сега ще влезе, аз като се махна, като видят, че има хора и се връщат. Ето, виждате ли? Минава една врата, втора врата и си отива при гнездото. Много яко. Обаче като видят, че има хора, все пак се притесняват. Изчакват човека да си свърши работата и тогава влизат. Мега яко. Давай, по дъното и с силиконче. Боби, ела тука. Ето го попче. Еми, на силиконче. Виж, е сега като я нагрея. Виж, самата глава свети. Виж, свети в тъмното. Значи да, вчера на зеленото работеше. И ти ли хвана? Браво, бе, и ти хвана попче. Първата ти риба. Браво, бе, браво, бе, браво. Браво, е сега ще ти я... Чакай да те снимам. Абе, вие хванахте повече от нас. Я гледай къв черен попак. Кой го хвана? Браво. Браво.
Димитре. Най-голямото попче. Аз чудя какво би. Я гледай какво е. Гледай на точки. Еха. Рядко. Какво хвана бе тат? Ей, я да я видя. Без да искам. Браво бе тат. Ей, малка потеринка. Как я хвана? Не, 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 ще паднеш. При попчетата? Не, върни я, защото ще умре. Не, не, ще умре, та белите умират. Браво, важното, че е хвана. Его тук, случайно се заслехме с бобката на Созопол и тук да му покажа как се уварива. Той ги цъка по дъното, те са фридите му в краката. Аре, бобка, да си знаеш. Светка и бобка, светка. Това е благодарение на един наш клиент. Барут, свети, свети. Който ми подари фенерчето. Кой е? Е, Ники. Пак ли трябва да уча, значи, бобка? Значи Мишо ми прави показно как се уват бебе Сафриди. Бебе Сафриди, какво има? Ти нищо не лъжиш. Я гледай тук. Бобчо, какво искаш? Шишето ли? Да. Правиш ме зрител, както Бат Петю вика. Бат Петю, с шибучицата е тук. Бобката го намерих с тази шибучица. Да, от колко пари я купувал, от къде го купува? Това е някакво китайско менте. 900 лева кортово. 900 лева кортово. Оп. Ей, бе, бобка, една риба ще фана, ти ще изтървеш на детето рибата. Пускай, пускай додолу, пускай додолу. Пусни додолу и от дъното. Ама леко. Не бе, тук пусни, бе, тук на тъмно светлото. Нищо, пусни и там. Давай, давай. Давай да не си изгуба ключа. Ключа от апартамента. Лайфа. Един рак на сухо, тати, може да го хванеш. Сега ще се пробвам. Аз ще го хвана. Добре, Боби, аз са да държа баща ти ли, риба ли да лува? Какво да правя, ми кажи. Хвана ли го? Ето, ау! Боби! Връщам са фридите! Айде, вземай рака! Да. Е, това си вземи шишета. Ще рака е заловен. Ето го в кораба. Айде, големия екшън. Заставаш зад батко ти Боби. Плътно. Си фащам. Нали, те са 108 броя си фана. Мънинките. Да. И ще ти ги пратя. Вчера. Да. А, така, чакай сега ти покажа. Ея, ея тая. Ето. Е, браво, е. Ето тая хубавица. Тая голяма врана. И се ме поставя между вилица и лъжица. Значи много красиво животно. Е тук в кофичката дъщеря ми служи тук, те се радвахме. Е тук в ръката моята. Много готина и много бързо, лесно се чисти. Много съм доволен, много съм доволен. Ще направи. Миналата година е гейско попче, тая година врана. Да. А ти какво правиш, бе, Боби? Искам плаж да ми е замързен. Ето един цигар. Ти прочети там какво е. Какво пише? След 10 години в морето може да има повече фасове, отколкото риба. И ти затова събираш. Айде идвай да вечеряме. Ти събираш фасовете. Да, и ги изхвърлям после в кошо. Не искам морето да ми бъде замързено. Браво на теб. Айде, ала сега си смиш ръцете и да вечеряме. Не искам фасове. Хич. Чакай, не знам защо пуши. Какво име да пуши? Заби ми се един трън, но не беше надълбоко и го си го извадих. Добре, тръгваме ли си вече? Отиваме на Герман. Свърши ни морското приключение, а? Да, поне изчистих плаша за днес. За последно? Да. Добре. Айде, това е от нас. Не забравяйте да се абонирате и до скоро. Twitch Fishing Shop може да намерите над 50 дизайна рибарски тениски, както мъжки, така и... Цветовете са черни, бели и сиви. Може да ги намерите на twitchfishing.com.